Скок в цената на хляба и тестените изделия до 10%. Това предвиждат производители, ако токът за бизнеса поскъпне. Как ще решиш проблема? Може да решава това, който има пари, бе. Щом нямаш пари, какво ще решиш? Ти нямаш право да решаваш. Другите, как ми трябват кинти днес? Окей. Кинти нема паре, как ми трябват кинти днес? Кинти за цигаре, как ми трябват кинти днес? Ау. Как ми трябват кинти днес? Май си остана без кинти. Ау. И ето че стреса пак ме срина. Срам е да влезна в магазина. И какво като бачкам цела година за неки 200 кинта, грозна картина. Баба ми каза на времето учи. Не я послушах, защото много ме мързи. Всички други джиткат с кабриолета, аз пък джиткам само в козет. Мега беден, мама мия, това за мен е неква страшна тъпотия. Нямам нищо, не мотия, понеже нямам кинти си хапя карантия. Криза е голем си резила, пак сме на село. Сори мила, нямам кинти за вила. Следиме за промоции в била. Брат ни е близо, щом еврото влезе в сила. Трябват кинти днес. Другите кинти нема паре, как ми трябват кинти днес? Кинти за цигаре, как ми трябват кинти днес? Как ми трябват кинти днес? Май си остана без кинти. Много ми е год да си правя кефа. Безработен съм, кажи му на шефа. Пия уиски, пия и домашни. Най-обичам жените. Ей си пътяга, не се прави на шут. Всички лекари казват, че съм луд. Аз съм Арто Джи, ако някой пита. В тази песен златен ми е хита. Писна ми от сетки, писна ми от салфетки. Обичам с брюнетки да клатиме кошетки. Знаеш ли какво е яко сутринта в 5 часа? Пиян на дърво не мога да се прибера. Всеки път си викам, това е за последно. Стегни се, момче, това е вредно. Търси си човек, кинти да принти. Да нема кой да нема как да ме винти. Градината и Арто Джи, fucking dream team.